Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Шумен. Започваме с акцентите от деня. Сигналите за отровени пчели се увеличават. Болница плюшено мече в Шумен. Зрелищна акция в Горна Оряховица. При специализирана полицейска операция беше разбита една от основните престъпни групи за телефонни измами у нас. Задържан е основният и ръководител, но от полицията за сега пазят името му в тайна. Подробности по случая разказва кореспондентът ни Михаил Михалев. 5 от измамниците са задържани в горнооряховския квартал Калтинец. Те са били от така наречените мулета. 5 други от най-високото иерархично ниво на групата са хванати в Румъния. Заловени са и 23 от въртачите, чиято работа е била да набират телефонните номера. Голяма част, за да не кажа от всички задържани лица, са български граждански и от цигански происход, което предполагам, че не е тайна за вас. Това, което може да кажем към този етап, защото действията продължават, е, че същите са добре интегрирани в българското общество. Иззети са 6 луксозни автомобила от ромския квартал в Горна Оряховица, а сред задържаните е и основният ръководител на измамниците. По предварителни изчисления, престъпната група е задигнала над 2 милиона лева. Сумите са около 2 милиона лева. В Румъния са иззети стотици карти и ваучери румънски. Над 150 служители на МВР са участвали в зрелищната акция по задържането на телефонните измамници в горнооряховския квартал Калтинец. За опасни детски площадки в Шумен сигнализираха граждани. Вече е направен оглед на съоръженията, започнали са и частични ремонти. За родителите обаче е истински неприятно, защото трябва да внимават постоянно, за да не се стигне до неприятни инциденти. Една от най-големите детски площадки е тази в градската градина. Кадрие води децата си на нея. Трагично е състоянието на детските площадки, определено. Тук пак има люки, на други места даже и люките ги няма, или парзалките, да не говоря за парапети равни. Една от дебнещите опасности са дупките в улиите на парзалките. И то не само на тази площадка. Аз с малкия сега скоро почнах да идвам, ама откакто идвам си е тъй. Не беше по-малка, малко по-голяма станала. Мишел, внимавай, мене. Браво, обаче. Си болна. Ето точно там ми минава. Да. От община Шумен е започнала проверка за състоянието на детските площадки. Изготвен е списък и за ремонти на съоръженията. А до тогава родителите трябва да внимават къде си играят техните деца. Най-често повреди по детските площадки има от вандалски прояви. Не навсякъде обаче има видеонаблюдение и така през нощта съоръженията стават лесна мишена. 7 сигнала за натровени пчелини са подадени в областната служба по земеделие в Добрич от началото на стопанската година до момента. В част от тях е констатирана 100% смъртност на пчелните семейства, а в друга от 30 до 70 на 100. В действителност поразените кошери са много повече, но малцина пчелари се жалват официално. Един от потърпевшите е Димитър Димитров от Бълчик, който прехранва семейството си с производство на мед от 8 години и за това време пчелинът му от 130 кошера е тровен вече 3 пъти. Годината сега почва, а те ме връщат назад, за което аз губя цялата година. Дали ще възстановя нещо, дали няма да възстановя, всичко зависи от пчелите или от финансова гледна точка, което вече финанси няма, защото то се повтаря през година. Абсолютно всичко. Земеделските производители и овощарите масово не уведомяват кога и с какво третират растенията. Те спазват часовете за пръскане. Пресен пример е тук преди 2-3 дена. Влиза трактора точно до мрежата, до пчелите, работя. И го питам, какво правим? Каза, то не е вредно, бе. Наредбата, която регулира отношенията между пчелари и земеделци, не работи и наказани няма, споделя Павлин Драгнев, чието пчели са изтровени преди 2 години. Абсолютно нищо не се случи тогава. Растителна защита едва ли не искаха нищо да не се случи, понеже няма никакво уведомление за това пръскане, а това е масово пръскане с самолет, не е нещо, някаква малка невичка. Пчеларите настояват от растителна защита да проверяват и действителните препарати, с които се пръска. Арендатора Георгиев решил днеска да пръска.
Отивате на место и проверявате. Я да видим сега, тук отвори, вземете проби, защото тя тубата на нея може да пише едно, но вътре може да има друго. По неофициална информация, отровените пчелни семейства са стотици хиляди, но единици са стопаните, които декларират загуби поради страх от арендатори или че медът им няма да бъде изкупен. Другата съществена причина е, че пчеларите сами трябва да плащат пробите, всяка от които струват 420 лева. Това значи, че аз ако имам съмнение, примерно от 10 ниви, аз трябва да взема проба от 10 ниви, което е по 400 лева. Това са много пари. Заради ежегодните загуби стопани продават цели пчелини и секторът отива към срив, коментират засегнатите. Областна дирекция земеделие организира среща утре, на която тези проблеми ще се разискват. С 2% са намалели ранните резервации на чужденци за летния туристически сезон в България. Това заяви във Велико Търново министърът на туризма Николина Ангелкова. По думите ѝ най-сериозен е отливът от Русия и Германия. Според нея причините са икономически и вече е стартирал анализ, който да изведе мерките, с които страната ни да противодейства на конкурентните туристически страни. Към момента ранните записвания показват очакване на лек спад в рамките на около 2%. Върви към този момент общо, като разбира се, ранните записвания с по-сериозен спад са от Русия и Германия, два от нашите основни целеви пазари. Не мога да ви кажа кои държави ни изпреварват, нямаме такъв анализ. Това, което мога да кажа е, че конкуренцията е изключително силна и основно е свързана с доста сериозното субсидиране от страна на някои наши преки конкуренти, като Турция, Египет, Тунис, Сърбия, които са пряко конкуриращи се като дестинация към България и разбира се различни мерки за подпомагане на организирания туризъм, които имат Гърция, Хърватска, Испания. Деца станаха лекари в рамките на инициативата Болница за плюшени мечета на Медицинския университет Варна. Целта е да покаже на най-малките, че лекарите и зъболекарите не са страшни. С ръкавици на ръце и спринцовки малчуганите от Шуменската детска градина Кончеви Хрогонче преглеждаха и лекуваха любимите си плюшени мечета. Идеята всъщност е децата, които имат обичайно страх от лекарите, да могат да преодолеят този страх, да не ги е страх толкова от бялата престилка, като видят, че ние сме им приятели и се опитваме да им помогнем. И заедно, помагайки на техния плюшен приятел мечок или каквато и да е друга играчка, заедно го излекуваме и те по този начин стават съпричастни към лекарите и виждат, че не сме толкова страшни. Сега, вания така и ще ударим двамата. Готови се? Натискай. Точно така. Организация да бъде като една мини болница и съответно сме направили като различни отделения. Имаме операционна зала, ортопедия, кардиология, рентген, по принцип и зъболекар и аптека. Оказва се, че този контакт с медицината дори е забавен за малчуганите. В голяма полза за малките деца да свикнат с тази кауза, да помагат, когато те самите имат нужда от помощ, да не се страхуват и да оказват съдействие на лекарите. Този подход е много хубав. Виждате усмивките на децата. Те са заинтересувани, загрижени, интересно им е. В края на болничния ден децата научиха и едно от основните правила на това да си здрав – правилното хранене. Още информация от Криси Борисова и Уебзона. Добър вечер! Всеки ден се нуждае от нотка вдъхновение, каквото може да получите в Уебзона от нашите любопитни новини. Ето какво избрахме за вас. В Европейския ден за правата на пациента ще започнем с медицинска информация. Израелски учени представиха първия в света прототип на миниатюрно сърце, направено с 3D принтер от човешка тъкан. Органът е пълно копие на сърцето с всички клетки, кръвоносни съдове, клапи и камери. Изграден е от биологичен материал на самия пациент, за да се избегне отхвърлянето му при трансплантация. След 3-часово принтиране е с размери на заешко сърце, но човешките ще се изработват по същата технология. Учените ще отглеждат принтираните сърца в лаборатория и ще ги обучават да се държат като такива. Ще научат клетките на свойството да изпомпват и да синхронизират действията си. Надеждата е до 10 години в болниците да има принтирани органи и подобни операции да станат рутинни. Сега обаче ще ви разкажа за една жена с голямо сърце, но в преносен смисъл.
Нора Сандиго от САЩ е основала фондация и не допуска нито едно дете да остане без родител. Така става майка на 1306 деца. Истинските им родители са заловени и екстрадирани, а децата на практика остават сами в страната, защото са родени там и са американски граждани. Те попадат в институциите, системата им търси осиновители и никога повече не се срещат с родителите си. Майки и бащи, заплашени от депортация, се свързват с Нора Сандиго и я упълномощават да се грижи за децата им. Тя става техен законен попечител в страната, а това позволява на семействата отново да се съберат след време. Заради работата си получава награда Герой на годината на списание People. След човешкото сърце преминаваме към кучешкия нос, който е в състояние да надушва наркотици и експлозиви. Ново американско изследване върху четириногите обаче с изненада установи, че кучетата могат да надушват ракови заболявания с 97% точност. Тяхното обоняние е толкова добре, че улавят миризмите между 10 000 и 100 000 пъти по-силно от хората. Животинският детектор идентифицира рака от кръвни проби на пациенти. Сред контролната група имало и здрави хора, а точността на кучетата в определенето им също била невероятно висока. Така любимците ни могат да започнат да преглеждат пациенти или изследователите да издират онези биологични компоненти, съдържащи се в кръвта на пациентите с рак, които кучетата надушват, за да се разработят нови тестове за рано диагностициране на болестта. Преди хората караха кучетата да им носят разни неща, а сега искат същото от дроновете. В Австралия дори вече дадоха разрешително за работа на компания, доставяща пратки с дронове. Всички рискове при този тип услуга са били оценени и няма опасност за хората на земята или за въздушния трафик. Полученото разрешително регламентира, че доставките могат да се правят само в светлата част на деня. Забранено е дроновете да летят над големите пътища. Има и правило за минимално разстояние от земята, което машините трябва да спазват. Така се намаляват транспортните разходи и се редуцират вредните емисии. Оставаме в Австралия, защото готвачът Джони Ди Франческо подобри световният рекорд на Гинес, като опече пица, гарнирана с 154 различни вида сирена. Условието било всяко сирене съществено да се отличава от останалите. Той постави рекорда си в пицария в Мелбърн, където работи. Предишното най-добро постижение в дисциплината е било от 111 сирена, а по-предишното също бе постигнато от Джони Ди Франческо с 99 сорта. Явно е решил да си възвърне короната и го направи. Пицата рекордьор станала хит в мелбърнското заведение, а Ди Франческо сервирал 797 порции от специалитета си чизи пица. И след тази новина, преди да си поръчате пица, ви предлагам да влезете в сайта tvn.bg и фейсбук страницата ни TVN България за още интересни новини. Обичайте домашните си любимци и помнете, че за величието на една нация и моралния и прогрес може да се съди по отношението и към животните. Пожелавам ви да станете толкова невероятен и прекрасен човек, колкото вашето куче мисли, че сте. Чао и до утре! Така се разделяме. Вашите новини и видеоклипове може да изпращате на сайта ни tvn.bg. От мен хубава вечер. Останете с прогнозата за времето след новините.